Как ли ще мобилизираме? Културистите, те не могат да върят пътя. Те до третия етаж не мога да го качи. Ма иначе ми обяснява как той много разбира. Някой си. Умник. Айде като много разбира да му направя на строева подготовка аз. Аз ще му я направя. Защото аз съм млад сержант от армията. Да. Го изпълня тук те само да отиде нагоре, а се върне. Той не мога да качи, бе. Ще отиде догоре, го облека с пълно бойно снаряжение, с автомати, с каски, с шинели, с всичко. Той не мога да го качи, сигурен съм. Станимирчо, ако ме слушаш, тук съм на 50 метра, също облека с бойно снаряжение и ела го избягай. До там, до гората само. Знаеш кога ще го избягаш? Тото и да не я прикажат и глупости. Такви с такова и какво ще направиш? Такви с най-лечната по-голяма мишена, ще ти пръснат мозъка за секунди. Че не мога да се изкриеш, бая трап трябва да купаеш. Ага. Не се ровиш, казва се окоп. Де да го знаете ви? Тото и да не ми обясняваш с часовника, ти покай калорийния разход и калорийния прием или калорийния дефицит. Льохмани. Че ми мобилизирали, България имала 500 хиляди. Какви 500 хиляди? Ти 50 не мога да мерим. Не 50 хиляди, 50 от младите. Като намериш 50, ела ми се обади. 50 не мога да намерим, да бъдат както ние едно време.